Здравейте! Намирам се в началото на екопътека Бели Искър, която е разположена в подножието на Рила планина. Планът за днес е да ви разведа из пътеката, а след това да се изготвим сочни ребърца на брега на Черни Искър, близо до село Говедарци. Тук в началото има информационни табели с доста интересна информация за пътеката и за парк Рила. Това е най-големия национален парк в България. 81 000 хектара. Преди да тръгна обаче мисля да си направя едно чайче, което да ме топли в пътя. Ще използвам газовия котлон, който е с флакони. Пали се много лесно. Тук може да се регулирате огъня. Ето го канчето, събира около половин литър. Обаче това не го предвидих. Канчето не се събира. Ще измислям някакво решение. След малко умуване измислих да сложа две мокри пръчки, които няма как да се запалят. И ето канчето. Мисля, че ще свърши работа. И така след около 5 минути чай е готов. Сипвам го в термоса и тръгвам. Началото на пътеката е на надморска височина от 1215 метра, а ето го и първия мост. Много е красиво. Тук две борчета са паднали върху пътеката, затова минавам отстрани. А пък как хубаво заваля сняг, направо наистина. Много е готино. Както сами може да се досетите от името на екопътеката, тя през цялото време минава покрай река Бели Искър, която е дълга 28 км и се счита за начало на река Искър. Стигнах и до последната част на екопътеката, която всъщност е панорамна площадка. Ето по тези стълби. И още няколко минути през гората имаме. Стигнах до панорамната площадка, откъдето принципно се открива уникална гледка към Орлови скали, но за жалост днес е мъгливо. Ето колко сняг има. Това е най-високата точка на екопътеката, 1528 метра, т.е. денивелацията е около 300 метра. А ето там долу се вижда един от мостовете, по които минах. Време е да тръгвам наобратно.
тук, няколко стотин метра след края на екопътеката, има една скала, където са спирали за последни приготовления войводи и четници на ВМРО, тръгвайки по пътя за освобождението на Македония. Сега ще ви покажа къде е било тяхното убежище. Ето тук, вътре са се криели. И сега тръгвам обратно по пътя. Като цяло екопътеката не е трудна и не е стръмна. Дълго е 7 км в двете посоки, което се пада около 3 км и половина в посока. Айде, вече стигнах до колата. Имам малко сняг върху нея. Изчиствам го и тръгвам. Между другото, забравих да ви кажа как да стигнете до екопътеката. Значи трябва да стигнете до село Бели Искър, през което минавам в момента. И оттам около 4 км до началото на екопътеката. А самото село се намира на 10 км от Самоков. Паркирах тук на тая полянка. Ето и реката. И сега отивам да си търся място. Мисля тук някъде да си направя огъня. А ето и река Черни Искър. Нацепих си малко разпалки, обаче другите дървета са супер мокри и не знам дали ще се запали изобщо. Ще пробвам. За жалост всичко е толкова мокро, че едва тлее. Все пак успях да се запаля някакъв огън. Но мисля да не пека ребрата, само филийки, защото едва ли ще стане. Пък и почва да се свечерява. Между другото, един лайфхак, който може да използвате, ако нямате скара, е да сложите един плосък камък, който се нагрява и върху него може да печете каквото си искате. Сега ще ви покажа как става. Вземате една филийка и я слагате точно по средата. Ето е и филийката. Време е да я намажем с лютеничка. Домашна лютеничка. Много хубаво. На това се казва свобода. Хора, вече се стъмни. Аз отивам към колата. Ето я и нея. Решихме да направим ребърцата на Air, като ще ги печем общо 40 минути по 20 минути от страна. Айде ще ви покажа крайния резултат. 5 hours later. Ето минаха 40 минути. Мисля, че са готови. Ето и Ивка. Готови ли са? Готови са.